Google Classroom е безплатно приложение от свързващи, което може да се използва за образователни цели както от преподаватели, така и от учащи. Достъпно е както от браузър, така и с Android и iOS. Сега ще ви покажа как приложението може да се използва от учители. Навлизате в линка classroom.google.com. Въвеждате вашия имейл адрес, натискате бутона напред. Въвеждате паролата и натискате напред. Кликвате на отидете в класна стая. След това кликвате на плюса горе в дясно и избирате създай клас. Попълвате името на класа и останалите характеристики. След като направите своя избор, ще траквате бутона запази в горния десен ъгъл. Така вече сте в класа си. Можете да поканите учениците си в него с автоматично генерирания код, изпращане на връзка за покана и изпращане на покана по имейл. Имате възможност да персонализирате визията за всеки клас, който създадете. Штракате върху текста, изберете тема или качи снимка в долния десен ъгъл на цветното поле. Можете да комуникирате с вашите ученици чрез съобщения, които да създадете за конкретен клас. Те служат за определяне на срокове, известия за тестове, напомняне за предаване на домашни работи и други. Когато ученикът е включил автоматичното си известяване, ще получи имейл, който го уведомява за публикуването на съобщението. Платформата позволява да създадете задание като чернова и да го публикувате веднага или на по-късна дата. Отидете на работа в клас, Classwork и кликнете на бутона с плюс създай. Оттам изберете възлагане и задайте всички необходими параметри. Заглавие на заданието, за кой час се отнася, броят точки. Срока за изпълнение се отваря календар. За предадените ученически работи ще получите известие. При проверката им можете. Направете коментари и да маркирате пасажи. Да поставяте оценка в цифри, точки или в двете, в тясната вертикална секция. При оценяването максималният брой точки е 100 и е заложен по подразбиране. Можете да го промените по всяко време, освен ако вече не сте оценени и върнали вече работата. Секция оценяване може да следите успеваемостта на учениците и техните резултати. За създаване на тестове можете да използвате Google Form. Штракнете бутона към Google формуляри. Отварят се прозорци с различни шаблони. Избирате празна бланка и да почвате да създавате теста си. Първо го заглавете. Започнете да въвеждате въпросите и избираемите отговори. Въпросите могат да се въвеждат ръчно или да се импортират от друг файл, като се чакне на турната икона на дясното вертикално меню. Това меню дава възможност да въвеждате изображения, видеа, раздели. След като сте създали въпросите и отговорите, трябва да отбележите верните отговори и да определите точките, които носят на учениците. Сложете отметка на изберете правилни отговори и отбележете всеки верен отговор с съответната му точка. От
два настройки горе дясно можете да обележите какво да ви оценик след приключване на тест. Пропуснати въпроси, правилни отговори, точки и стойности. Подобни отговори след подаване на тест от учениците ще можете да проследите общото ниво на успеваемост, втракване на бутона обобщение, индивидуалните резултати на всеки, втракване на бутона индивидуален. Вече сте създали своя тест и е време да го възложите за изпълнение. Трябва да влезете в поток на съответния клас Google Classroom и да приключите съобщение за датата и часа на провеждане на теста. Втракване на бутона с камера добави, прикачвате линк към формуляра и потвърждавате бутона пост. Google Classroom позволява да изпратите съобщения на своите ученици на техните родители по имейл. Имате възможност за избор между всички от съответните класове и конкретни хора. Избирате класа, с който искате да комуникирате и отивате на секция хора. Избирате съответния човек или група и штраквате на писмо до горния десен навод. Отваря се прозорец, с който можете да зададете текст на съобщението. Родителите ще получават съобщения или информация за работата на детето си, само ако имат създаден профил в Google и са приели поканата за присъединяване към платформата. Здравейте! Ще ви демонстрирам как да създадете ученически профил в Google Classroom. Настройката на акаунта става по идентичен начин, както с този на учителя. Влизате с имейл и парола. Присъединявате се към съответния клас, като използвате, например, изпратения ви от учителя код, с който сте получили по имейл. Вече можете да четете съобщения до вас и до целия клас, да изпълните и да пращате възложени от учителя задачи. Например, да решите и един тест и да изпратите отговорите. Отбелязвате се съответните от вас отговори и сте готови. Google Classroom е разполага с интегрирана виртуална класна стая, за разлика от платформи като Школо, Discord и други. Тук не може да се осъществи видеовръзка в реално време, затова е препоръчително използването на услугата за видеокомуникация на Google Meet. Платформата не разполага и с текстов канал за водене на чат. Видяхте за какво служи Google Classroom – за споделяне на файлове, за публикуване на задачи, за изпълнение и проверка без разговор на хартия. Използва се и като начин за комуникация, качване на съобщения до ученици и родители. Предоставя възможност за оценяване и проследяване на напредъка на ученика. В сравнение с други платформи за обучение от разстояние, Google Classroom не се отличава с атрактивна визия, но притежава достатъчно възможности за споделяне на материали, обратна връзка и оценяване на положението на учениците. Чрез приложението добре се систематизират както работата в клас, така и допълнителните задания. Навигацията е максимално упростена. Всичко това улеснява работата на преподавателите и прави приятно обучението на учениците. Надяваме се да сме ви били полезни. Това беше нашето представяне на Google Classroom. Ние, Мартин Дилски и Антонио Ецов от 9-и Б клас на NGDEC, ви желаем успех с приложението.